моля да пипам така. Аз съм се играл с това. Видео ли съм с тук стоиш? Его то планва трябва да се това. Ама ние го ема това мога да регулирам според това да показвам. Къде са? Къде са снимките? Аз съм в стаята малко. Влада се снимаме. Тати! Сними го къде снима. Всички Види снимат. какъв е къде снима. Вие, я не снимай. Това са натиска. Хайде, стонатки да. Страх е. Ало едно. Отвори си очите. Не мога. Как не можеш? Не, де. Дръж му ръка. Красието. Снима ли бе? Да. Не излезе снимката. Защото то го направил на така.